Да обучават връстниците си по проблемите на СПИН и наркоманиите в лятно училище по здравно образование. Младите хора ще станат части от международната младежка мрежа, инициирана от Фонда за населението към ООН. В Ковачевци за 6-та година се събират ученици и учители от цяла България за лятното училище по здравно образование. Тази година представителите са от 14 общини. Това, което най-много ме впечатли, че се излиза от общоприетите методи на обучение. Използват се нови приеми, които са по-приятни за децата, по-емоционални, развиват мисленето им. След подготовката си в Ковачевци, младите хора ще могат да обучават връстниците си в това, което са научили. Много неща, които съм смятал за много маловажни. Впоследствие тук разбрах, че действително могат да се разраснат много големи проблеми. И да, много добре научаваш какво става около теб фактически. Обучителите на връстници ще се включат в международната младежка мрежа YPR, която работи в 37 държави. Обучението в лятното училище е по програма Превенция и контрол на HIV-СПИН на Министерството на здравеопазването. Идеята е младите хора да имат свое представителство, сами да вземат решенията за собственото си здраве, сами да решават как да се обучават, сами да координират процеса на работа в отделните държави. В страната вече работи международен център на организацията, а българската младежка мрежа е една от най-развитите национални мрежи. За BTV новините Марина Евгениева. И още една новина от света на музиката. Членовете на легендарната американска